Антон Христов, състезател на Ичи Геки Варна. Виждате го в дясно. Балкански европейски шампион. Да видим боя му. Много рутиниран състезател, макар и на такава възраст. Малка, до 14-15 години. Показва доста сериозна агресия. Виждате, че играят с предпазни каски тези възрастови групи, комитето. Получава някакво предупреждение. Добър и силен състезател продължава да работи. О, опита се да направи нещо атрактивно с този кик. Не му се получи точно. Чакаме съдийското решение. И главният съдия отсъжда това. Браво! Победа! Да, категорично беше по-добър състезател на Ичи Геки. Заслужено получава поздравление.